Rakam o biri yata. Daimo! Не познал потек. Диги, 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 диги. Твой номер носи шкафка? Йоп. Трябваше на Еврох да продам. За 120 лет. За какво? В къде? Еврох! Ама... номер? Ем. Ем. Аз като го сложих на мен буст и ме и така ги опадня. Аз който не мога грам да я купя да... Или ти, или другото. Ама един по един, който се качи, тогава другия. Голяма работа, дай му газ. Виж го този ден седна да яде тоя мангал. Тоя мангал гладен. Ванка, пускай бе. Ще паднеш. И как го държи? Бах той, Иван. Обаче е гитара, пали го наскоро. Не. РМЗ 254 такта. Ге е копрай. Няма. Много хубави ниски има, видя ли? Виж, макар че... ти го дави, пак! Пак фана е! Пак фана! Супер стана! Макар че не можа да набереш отдолу, виж пак на ей мотора ти дари вътък. Иначе край ги ти ги би, чук чу билир ми се. Да се качи. Маше е по-интересна. Не съм я качал. Гледам, че я правиха Куприкаджи.